както и на Христо, и на Ангелина. Благославяме го, Господи, от все сърце. И ти благодарим, Боже, за това, че ти си вложил в него дарби и таланти, които с неговото израстване ще те прославят. И Боже, ние го препоръчваме на Словото на Твоята благодат, за да го учиш, Господи, да го изграждаш и да влагаш в него образа на Господ Исус Христос. И благославяме малкия Христо. Нека Боже той да расте в мъдрост, в ръст, в мъдрост и благоволение пред Тебе, Боже, и пред хората. И от все сърце се молим Твоята добра ръка да бъде върху него и Ти да го пазиш от всяко зло, да го пазиш от лукавие, от всички планове на Сатана. Те да бъдат осуетени, а Твоя план за него да се реализира, да се изпълни изцяло. Господи, ние издигаме пред Тебе малкия Христо и Те молим така мощно да работиш в него, че той да стане човек при Твоето сърце. Да му се откриваш. Да му откриваш тайните на Твоето царство. И той да бъде благословен изобилно и да служи за изобилното благословение на всички негови близки, на църквата Ти и на хората, с които го срещаш. Ние Ти благодарим, Боже, и го благославяме да бъде здрав. Благославяме да бъде здрав, да бъде посветен на Тебе, от най-раната си съзнателна възраст да Те опознае и да Те възлюби с цялото си сърце. Благославяме го да бъде Твой поклонник и Твой служител, Господи. В великото име на Исус Христос. Молим се и за родителите му, да им дадеш мъдрост и благодат, да ги направиш възможно най-добрите родители за него, да се грижат и да го водят в пътя Господен. Благославяме и дядо му, и баба му, Господи, и нека, Татко Небесен, Твоята добра ръка да бъде върху всички тях, върху целия дом. И славата Ти да идва върху тях, в дома им, в семейството им и в взаимоотношенията им. Исус да бъде прославен. В великото име на Исус Ти благодарим и се радваме, че можем да бъдем с Тебе. Радваме се по този чудесен повод, който си ни дал. В името на Исус Христос. Амин. Молим Те, Боже святи, и за храната, която е приготвена за всички нас, за тази почерпка. Молим Те Ти да осветиш и да изчистиш тази храна и да ни благословиш чрез нея, Боже. Благодарим за Твоята вярност, за Твоята милост, за Твоята любов. В името на Господ Исус. Амин. Святи Татко Небесен, заставам и аз пред Теб, Боже, с пълно откровение и с много благодарност, че Ти си Господ на моята душа, Боже. И Ти си Господ на всички нас, Татко Небесен. Защото, Боже, Ти даде небето за всички нас, Боже. И прослави името Ти, Господи. Хиляди благодарност в името Ти, Господи. Господи, благославям и аз, Господи, моите брати и сестри, Боже, в името Ти, свято Татко Небесен. Ти да имаш грижата и надеждата, Боже, за тяхното идване, което Ти ще бъдеш, Господи. Те да бъдат втори, Татко Небесен. Заедно да чакаме идването, Татко Небесен. Защото, Боже, Ти си един Бог на всички нас, Боже. Ти ни зададе, Господи, по Твоя въпрос и подобие. Благодарим Ти, Господи, че Ти си всеки ден с нас, Боже. Благодарим Ти, Господи, че ние се нарекахме Твоите деца, Боже. А Ти си наш баща, Татко Небесен. Господи, нека тази църква да бъде светлина в името Ти, свято Татко Небесен. Да бъде там, Господи, където си Ти, Боже, да бъдат Твоите ученици, Боже. Да преславят Ти, Господи, името Ти и да издигнат, Господи, само Теб, Боже. Ти знаеш на всеки един брат и сестра, Татко Небесен. Гледа се, Боже, като спасители, целители, Господи, от тях, Татко Небесен, и да се преслави Твоето име, Татко Небесен. Благодарим Ти, Господи, за това и само за Господа, Татко Небесен. Благослови го, Господи, пълното Ти помазание да бъде върху него, неговото семейство, Татко Небесен. Радост да бъде в него, Господи, и да бъде светлината Ти, Господи, езикът Ти, Татко Небесен, да бъде в неговата уста, Татко Небесен.
Той да предаде Твоето Слово, Татко Небесен, а ние да бъдем добри слушатели за Твоето Слово, Татко Небесен. Нека Твоето Слово да нарасте във всеки един брат и сестра, Татко Небесен. В името на Исус Христос. Амин, Боже.